Здравейте! Вие гледате предаването Кукла БГ. Добро утро, България! Вие сте с първото, второто, третото или максимум четвърто, петото, единствено по рода си и уникално предаване, свързано с куклен театър Кукла БГ. Аз съм вашият бъдещ любим водещ Зарко Велизарко и ще бъда с вас всеки месец, за да следим какво се случва в дебрите на кукления театър. А сега, дами и господа, ще ви представя и вашия бъдещ любим кореспондент, който ще отразява от всички горещи точки на България, Зайко Байко! Пау! Зайко Байко! Пау! Зайко! Да! Ти си! Да, представи се с двете. Здравейте, аз съм Зайко Байко и съм с вас и съм много благодарен, че мога да бъда част от това предаване. Аз съм изключително щастлив. Благодаря, че Зайко, мога... благодаря. Така, сега преминаваме към акцентите в днешното предаване. Три различни премиери в София, Бургас и Стара Загора. 21 март, Международен ден на кукления театър. 27 март, Световен ден на театъра. Награди и кар. И не на последно място, разбира се, награди Сивина. А сега, дами и господа, първата тема в предаването, трите премиери в трите различни града. Включваме се от първото място на първата премиера в Бургас. Там е нашият, разбира се, пратеник Зайко Байко. Ало, Зайко, чуваме ли се? Зайко? Ало, да, чуваме се. Какви... Зайко! Ти трябва да си в Бургас, не в студиото! Бургас! На Течството ми болката. Надявам се сега вече Зайко да е стигнал в Бургас. Най-накрая стигнахме до Бургас. Няма твое, всичко е верое, Да, идва момента да ви представя първата премиера на Младежки театър Николай Пенев. На 29.03 от 2 часа излиза Дивите лебеди по Ханс Кристиан Андерсен с най-пластичният режисьор и създател на Радио Ереван Ана Валерия Гостанян! Анче, их, лебед, дих. Мау! И най-накрая стигнахме до Стара Загора! София, братче, центъра на просветата. София, братче. Да! Следващата премиера, която ще представим е на ДКТ Бургас. Тя ще е... Някой се превита. Тя е Голяма виелица на режисьора Тодор Вълф. Участват Калин и компания. Уау! Най-накрая стигнахме до София! Бургаски вечери, рибарски мрежи, Много хубава шапка. тънко изплетени. Което ми напомня за актрисата, режисьор, певица, царица, съпруга, не на кого да е, на самия добър Станка. Елица Матева ще има премиера на дебютния си спектакъл Голямата шапка. Ще си направя едно харакири. Уау! И мястото е ДКТ Стара Загора. Датата е 27.03, а часът е 17.30. Благодаря! Да се върнем в студиото! Уау! Благодаря, Зайко. Това беше Зайко Байко с акцентите около премиерите в Стара Загора, София и Бургас. А сега преминаваме към следващата тема. 21 март, Световен ден на кукления театър. На 21 март се отбелязва Световния ден на кукленото театрално изкуство, едно от най-древните изкуства в света. През 2003 година Международният съюз на куклените театри към ЮНЕСКО обявява датата 21 март в подкрепа и популяризиране на кукленото изкуство. От 2006 година видни личности от артистичния и културния свят отправят своите послания. Нека ги видим.
Много добра работа, браво. Зайченцето бяло, цяле си играло, близката горичка, да се една. Зайко! Да, Трябва да направим репортаж с известни личности. добре, шефе. Взимай камерата и да тръгваме. Взимам камерата. Опа, ето я. Айде. Сега, това е дирекцията на Държавен куклен театър Пловдив. Човекът е много интелигентен, така че без глупави въпроси, разбрай. Айде, включвай камерата и да влизаме. Айде. Изключена ли е камерата? Изключена. Петю, благодаря ти за интервюто. Отдавна не сме се виждали, как си ти иначе? Супер съм. Сега това дете го снимахме, нали ще ми го пратите да го видя? О, разбира се, че ще ти го пратиме, даже е сега веднага. Само да те попитам, а кога ще ядеме пак сърмички с текила? Стига за твоите сърми, извинявай. имаме работа да питаме... Просто беше много хубаво. Добре, айде, взимам камерата, айде. Довиждане. Да почвам ли? Давай. Честит 21 март! Кат! Ние не питаме тебе, прасенце, питаме актрисата зад теб. Ти напусни. Давайте, вие сте. Здравейте за 21 март! Шефе, да й кажем да говори с нормален глас. Не ми казвай какво ти казвам, кой е режисьора тук? Може ли да говорите с по-нормален глас, като нормален човек? Добре ли е така? Да. Добре. Честит 21 март. Пожелавам ви здраве, щастие, любов. Благодаря! Така, мести камерата нататък. Давай, момче, ти си! Какъв беше въпросът? Послание за 21 март! Здрав дух, здраво тяло. Трябва ли да има разлика между кукления театър и драматичния театър? Драматичните актьори ще кажат не, куклените актьори ще кажат да. Защото всички знаем по връзката, че драматичните актьори са неосъществени куклени. Но кой казва каква е разлика? Кой поставя граница между кукления и драматичния театър? Кой я очертава? Кой казва откъде до къде е? Един Господ знае. И като казах Господ, ще си позволя да използвам един цитат. Куклената професия се доближава най-много до Господ, защото кукленият актьор оживява неживата материя. Питам, има ли власт, която да дава животи на вас? Има. Тига. Вас. Вие сте с Кукла БГ. А сега, уважаеми зрители, ексклюзивно само за нашето предаване по повод 27 март, Световния ден на театъра от остров Крит, пред Зайко Байко интервю даде не кой да е, а синът на Дедал, самият Икар. Здравейте! Намираме се на остров Крит и тук до мен е моят добър и стар приятел, господин Икар. Господин Икар, тази година трябва да вземете много сложно решение. При кого ще отидете? При Кентервилският призрак или Машон по обувка мъкъста брада или Ромео и Жулета? Искате да кажете при Кентервилският призрак, нали така? Ама, моля ви се, господин Икар.
библиотекар. Искате да кажете кентервирският призък или кентервирският призък. Така че... Ама не, вие не разбирате. Вие ще отидете при кентервирският призък. Чакайте, елате тук. Ела тук, той ще шон при мен, ще си седиш тук при мен. Това беше всичко от нас от остров Крит. Благодарим! А сега към другите престижни награди, които ще бъдат раздадени на 21 март в столичен куклен театър награди Сивина. Тази година има изключително голям брой номинирани и на журито ще бъде доста трудно, за да определи победителя в надпреварата. За да разберем малко повече за участниците, ги включваме на живо с въпрос към всички. Как се чувствате след като разбрахте, че сте номинирани? Александра? Какво да кажа? Да, благодаря. Анна? Страхотно. Антоанна? Нямам коментар, тръгвам си с приятели си. Благодаря. Биляна? Достатъчно. Валентин? Меси? Владинела? Аз съм драматична актриса. Страхотно. Елена? Как сте? Добре сме, благодаря. Иван Жунтовски? Изморен сте нещо. Игор? Какво да ви кажа? Да, благодаря. Йоанна? Здравейте. Здравейте. Красимир? Благодаря. Ламбрети? Хай, как сте, пичове? Добре сме, да, благодаря. Мелис? Аз какво да кажа? Страхотно, благодаря. Само да знаете, ако изпиете 1 литър водка на сутринта, няма да ви има абсолютно нищо. Това откъде дойде? Няма значение. Надежда? Никаква идея, нямам как да ви отговоря. Благодаря ви. Николай Бакърджиев? Благодаря, Ники. Николай Николов? Сега може ли такива въпроси да ми задавате? Извинете. Серджио? Това ви казах, пичове! Благодаря. Станислава? Много се вълнувам. Да, и аз, Стефан. Наградата е моя. И Тони. Да, благодаря, Тони. Дами и господа, награди Сивина е учредена по идея на доцент Петър Пашов и Кириакос Аргирополос през 2009 година. На името на Сивина Сивинова. Името на наградата е почит към цялото талантливо актьорско семейство Сивинови – Иван, Ваня, Нина, Балена и Сивина. През миналата година, за съжаление, Ваня Сивинова напусна този свят. Тя беше артист с главно А и човек с главно Ч. Актриса изиграла стотици роли и режисирала десетки спектакли. Уважаеми зрители, нека си спомним за нея. Кукленият театър може да се играе от Шекспир до Трите прасенца. Въпрос на фантазия, въпрос на емоция, на можене. Ужасът на океана! Няма по-грозна и по-страшна риба от мене! Чакай малко. Може би чудище, може би челюсти, за страшни крили, с ужасните челюсти. Той няма другари, той няма и приятели, и какви той е имал, той не им са изпатили. Бабо Ваню, обичаме те. Уважаеми зрители, това беше първото, надяваме се и не последно предаване Кукла БГ. Аз съм Зарко Велизарко и ви обичам. А аз съм Зайко Байко и аз също ви обичам. Обичайте се и вие. Да. Да знаеш, и аз много те обичам. И аз много те обичам.
бъдеш или не, той е въпросът. Дали е по-достойно да понасяш стрелите на свирепата съдба. Стрелите на свирепата съдба. Или обнажил меч да се опълчиш срещу море от мъки в битка. Мечти високи разбиват се в нас и губят право да се зоват дела. Мечти високи разбиват се в нас и губят право да се зоват дела. Да бъдеш или не, да бъдеш, да бъдеш, да бъдеш или не, да бъдеш, да бъдеш, да бъдеш или не.